Да, казваме мъжко-женско да е. Мъжко-женско, ето мъжко. Има да видят тук горе. Скъпи младоженци, пожелаваме ви купътен вятър. Още веднъж честито. От днес тръгвате двама по една пътека и не забравяйте, когато се изморите, имате рама, на което да се облегнете. Честито! Предавам документа за сключен граждански брак на булката. Жената е тази, която се грижи за семейството в къщи и пази семейните ценности. Честито! Обичай, за да бъдеш обичана. И прощавай, за да ти бъде простено. Честито, бъди нейна опора в радостни и в трудни мигове. Честито, кумове, дете на тяхното щастие. Уважаеми кумове, отведете младото семейство на сватбата. Уважаеми гости, имате възможност да поднесете своите букети и своите ръчки. Filho, sana oynayın. Filho. Sağ olasın. Geldiğiniz için teşekkürler. Sana oynayın. Neredesense gülüşüne bu en tatlı şey duydum. Уважаеми гости, имайте готовност, хванете си късметче, в него има заложени 5 символа за здраве, дълголетие, плодородие, пари, много любов и много късмет. Смело хвърли билбил надалеко.